música. Всеки нов сезон е зареден с непознати усещания и предчувствия за многообразие. Модата и най-свежите творения на стилистите са един от възможните подстъпи към промяната. Имаме ли обаче достатъчно силни рецептори, за да се ориентираме към новото и към модерното? В нашия моден калейдоскоп днес от игла до конец ви предлагаме да опитате част от необикновения коктейл от образци на изискания вкус, но и на естетическото недоволство, на традиционната елегантност и на елегантното предизвикателство. Желая ви приятно гледане, скъпи фенове! Мариела Гемишева продължава да следва посоката на избрания от самата нея творчески път и да демонстрира професионализъм в съчетание с експеримент, иновация и естетическа провокация. Моите сватбени рокли на покрива е свежата и метафора, която изразява концепцията и за нестандартност в търсене на оригиналното. За да се развива стилът, неизбежно е потребно критично отглеждане в традиционните ценности и символи. Необходими са смелост и въображение и, разбира се, солиден творчески заряд за предлагане на нещо ново и по-различно. Едно от доказателствата на тази философия на художествения експеримент у нас са колекциите на дизайнерката Мариела Гемишева. Най-новите си произведения, показани на покрива на Съюза на българските художници, тя отправя предизвикателство към една от най-консервативната и трудно изменчива дреха – булчинския туалет. Стилистиката се стреми да подсили въздействието на своето послание с помощта на еротизиращи конструктивни решения и амалгама от обичайни и ултрамодерни силуети и интерпретации на младоженския костюм. Основното, което съм искала така с тази колекция, една така корекция в начина на мислене, по начина на обличане, т.е. тъй като този сватбеният туалет има много култов характер за всяка млада жена или изобщо за всяка жена, и ми се щеше точно да употребя този култов характер, който да счупа, за да може, според мен, ако съм успяла, всеки малко повече да се вгледа в себе си. Тук не става въпрос само за сватбени туалети, аз го употребявам само като средство. А кои бяха изразните средства, посредством които успяхте да внушите това послание? Но най-сериозното средство, което употребих този път, е открития покрив на галерия Шипка 6, за което много благодаря на домакините тук. Беше ми необходима естествена светлина, отворено пространство, т.е. екстериор, за да може някакси така свободата, която се опитвам да внуша, да се усети малко по-сериозно. Тоест, основното ми средство беше покрива. Извън дизайна на облекло, с което се занимавам и което показах. А чисто модните средства, материите, силуетите, това имаше ли някакво значение и определена символика? Разбира се, имаше, но те са подробности. Те вече не са основни средства. Основната идея подчинява средствата, т.е. на мене ми трябваше едно нестандартно показване на дамски туалет и следствие вече идва материята, идва цвета, идва украсата и така нататък. Евгения Живкова и ръководената от нея модна къща Жени Стил откри новия моден сезон у нас с колекция, която респектираше с актуалността на идеите, високото качество на изработката и мащабността на проявата. Влиянието на далечния изток и пиетета към женствеността, изчистената линия и модерните интерпретации на неокласиката бяха водещите акценти в предложените облекла и допълнения. Носителката на златната игла за 96-та година на Академията за мода Евгения Живкова за пореден път откри модния сезон
с новата си есенно-зимна колекция, с ребро, което по традиция се състоява в препълнена зала в хотел Кемпински Зографски. Колекцията с марката Жени Стил предлага 19 теми, всяка от които съдържа по 4 модела. Облеклата са изработени от студена вълна, кадифе, вълнен журжет, дантела и вапирена сурова куприна. А цветовете за предстоящия сезон са в неутралната сива гама, черно, бордо и охра. За първи път дизайнерката Жени Житкова показва и една изцяло спортна тема, с която предлага ватирани якета и олеци, изработени от сурова куприна. Трикотажните облекла са с подчертано нов облик. Лъбовете са вталени с високи полуяки, а плетката наподобява паяжина. Дългите плетени манта се комбинират с тесни клинове, докато жилетките се съчетават с трикотажни рокли и поли. Друга новост в настоящата колекция са детските и мъжки облекла в тъмно-синьо и зелено. Детската тема се явява продължение и вариация на една от дамските, която включва подходящи за есента спортно-елегантни рокли, костюми и свободно падащи манта. Облеклата в индокитайски стил търсят приемственост от лятото, като отново на преден план излизат високите китайски яки и дългите манта, комбинирани с рокли и панталони. Друг акцент в колекцията есен-зима E98 са така наречените костюми за езда. Силно вталените жакети са с удължена линия и се съчетават с купринени ризи и жилетки с флорални мотиви. Много от моделите бележат завръщане към мъжкия класически костюм, комбинирани с жилетки, купринени шалове и панталони. Колката на ризите също наподобава облеклото на силния пол, но копчетата големи и ефектни придават женственост и подчертават елегантния класически костюм. Характерни за предстоящия зимен сезон са геометричните елементи. Малките къси рокли с подобен силует са гарнирани с естествена кожа, а линията е семпъл и изчистена. Бузоните и саката са лежерни. Възможна комбинация е тази от купринена рокля със свободно падащ дантелен блузон, както и купринен панталон с дългодоколеното дантелено сако. Рискът и авантюрата в новата колекция е съчетаването на сурова куприна с трикотажно кадифе. Изработените от тези материи облекла са ватирани и подходящи за зимата. Купринените жакети се съчетават с плавно падащи по фигурата рокли, панталони и поли. Колекцията за този сезон се състои от 19 теми и една булка. За пръв път в тази колекция правя изцяло спортни облекла. Това е един така опит, който много отдавна искам да осъществя, но поне за мен беше трудно. Облеклата са изработени от сурова куприна с вата и са подходящи за зимата. Така са по-бутикови, въпреки че са спортни. Също така за пръв път правя детска тема. Вдъхнових се от моите деца и от децата на мои приятели. Всъщност заради тях направих детските тоалети. Отново в тази колекция съм заимствала от индокитайските мотиви и сафари стил. Просто исках да има неприемствено с лятото. Също така и платовете ми бяха подходящи за тези теми. За вечерните тоалети мога да кажа, че са подходящи малката черна рокля и дентелените тоалети, които са по-лежерни. Споменахте, че по принцип обичате да се занимавате с облекло, в което влагате личен елемент. Изработвате детска тема за собствените си деца, изработвате половери, защото сте влюбени в ръчното плетиво. А костюмите за езда, как да ги тълкуваме? Не яздя все още, нямам така страст към този спорт, но просто ми хареса този тип облекла и затова така съм решила да направя и такива облекла. Това са костюми, които са гарнирани с кадифе, с велур и с платки на ръкавите. За по-официални случаи отново предлагате малката черна рокля в комбинация с дантела и с богати бродери. Защо отново се спирате точно на нея? Малката черна рокля ми е направила впечатление, че винаги е много търсена и много желана от
жените. Тя е тези рокли, които съм направила в тази колекция, са с бродерия от маниста. Данталата е отделена от малката черна рокля. Тя се комбинира с лежерни панталони, лежерни сака. В друга тема е просто. Също така за официалните туалети са подходящи дългите роб манта, изработени в черно. Едно от безспорните събития на новия сезон, от сега може да се твърди подобно нещо, е вълнуващото ревю на два от най-известните модни гиганти в облеклото и обувките – Бети Бартли и Саламандър. Високото качество на показаните модели, впечатляващата постановка и естетския декор ще се помнят дълго от специалисти и ценители. Редом с това, нашата публика бе поласкана и от обстоятелството, че от всички столици по света, Тъкмо София бе избрана за място на премиерата на новите дрехи и обувки за есенно-зимния сезон на тази и следващата години. Отдавна не се беше случвало известна чуждестранна модна къща да направи премиера на най-новата си колекция в България. Бети Бартли, представена у нас от шефката на Викис, госпожа Виктория Гешева, и Саламандър, съответно от господин Варданян, обединиха усилията си и предложиха хитовете си – облекла и обувки за есента и зимата на 98-99 година в кемпински хотел Зографски. На пресконференцията стана ясно, че работата върху съвместното ревю е родила общ жест на благотворителност към сираците от дома в Широка Лъка, на които модните къщи дариха дрехи и обувки за 4 милиона лева. Постановката бе поверена на известната германска хореографка Корина Зиглер, а за целта в нашата страна пристигнаха Марк Лугерт, шеф на Бети Бартли за Източна Европа, и неговия колега от Саламандър, доктор Иштван Халк. Шоуто ще се запомни не само с показаните квалитетни модели, облекла и обувки, но и с динамичната хореография и участието на българския секс-символ Аня Пенчева, както и на нашата колежка Стаси от Данс Дага на Нова телевизия. Изучавах танцово изкуство от 5 годишна възраст – класически балет. Но понеже съм твърда висока, се наложи да напусна сцената, защото се извисявах над останалите балерини. 2 години след това в Хамбург търсиха танцорка с моя ръст. Приех предложението, понеже вече бях решила да се занимавам с телевизия, а и наистина обичам хип-хопа и бързите движения. Отначало ми беше доста трудно наистина, защото бях привикнала към друга скорост на движение. Имах усещането, че трябва да направя 8 стъпки вместо една. Но бързо свикнах с танцовете, шоуто, започнах да се занимавам с хореография и вече 9 години поставям спектакли за поп-групи, телевизията и музикални компании. Какво най-много ви хареса в модната колекция на Бети Бартли? Какво ви вдъхнови за тази постановка? По принцип аз обичам този стил. Тази колекция е много добра, следващата е още по-красива. Толкова е женствена, добре ушита, толкова ефирна. Аз харесвам простия дизайн, съчетан с пишност на материите, като сатен, кадифе и други. За постановката ми трябваха 5 дни, за да подбера у дома музиката, специалните ефекти. 2 дни работих с момичетата за репетиции, както и един ден с техническия екип. Мисля, че се получи добре. Женственият силует, изчистената линия и приглушените цветове не са новост, но са основна тенденция за настъпващия есенно-зимен сезон. Проблагава тъмната гама – кафяво, тъмно-червено, тъмно-зелено и тъмно-синьо, а ярките цветове са само за акцент. Актуално отново е сивото в неговите разновидности – от антрацит до най-светли нюанси. С него се завръща традиционният сив фланелен костюм, този път обаче като всекидневно облекло. Пастелните тонове имат свое запазено място в тоалетите за предстоящия сезон. Саката са с удължен силует и с изчистена линия. Комбинират се с прави или леко широки в долната си част панталони.
Това съчетание почти изцяло измества костюмите с поли. Когато пък се използват полите, те са леко клоширани и къси, или пък с дължина до прасеца. Определените като мъжки тъкани, кашаф, туит и рибена кост, модна къща Бети Баркли комбинира с кабифе, лорекс и куприна. Приглушените цветове и семплите апликации се съчетават с ефектни елементи или с изработени от мед, месинг и бронз метални детайли. Тези облекла по един нов начин задоволяват желанието за лукс и изящество, което се противопоставя на актуалните напоследък монотонност и изчистен силует. За пореден сезон са азиатските мотиви и щампите с животни, като дори връхните дрехи съдържат екзотични и богати детайли. Елементи от вечерното и коктейлно облекло вече изглеждат съвсем уместни във всекидневната мода, в която смело влизат дантелата, кадифето и блестящите тъкани. Изкуствената кожа по реберите или ръкавите отново става актуален декоративен акцент. Важен акцент в най-новата колекция на Бети Баркли за есента и зимата на тази и следващата години бе поставен върху елегантните дамски обувки със същата марка, произведени от прочутата модна къща Саламандър. Тенденцията е, че обувките придобиват по-неконвенционална, авангардна форма. Те са с заострени върхове, а токовете са по-дебели и високи. Въпреки цветовото разнообразие, главната тежест е поставена върху бордото, синьото и интересни варианти на сивото. Вече не само свикнахме с шоковата естетика на Александър Маккуин, но и трудно бихме могли да си представим неговите дефилета без фрапантните съчетания и комбинации, светлинните и цветови внушения, микса и ремикса на модели и експериментални техники. Сега ще ви покажем част от най-новата му колекция за модна къща Живанши, висша мода, за есента и зимата на 98-а и 99-та, която нашумелият стилист с много любов посвещава на своите сестри. Подобно на предишните дефилета на Александър Маккуин за модна къща Живанши, и това бе наситено с много пишна театралност, луксозна еклектичност и еклектичен лукс, с заемки от костюми, типични за различни епохи, нрави и вкусове. Амплитудата в тези интерпретации се люшкаше между богатите племенни украси и етнически вид, през военизирания силует, чак до ултрамодерния маскулинистичен маниер.
И разбира се, обичайната гарнитура от чудати прически, неконвенционален грим и допълнения, някои от които включваха екзотични елементи, инспирирани от пъстрия свят на флората и фауната. Колекцията на модна къща Givenchy, висша мода за сезона есен-зима 98-99 година, е показателна не само за стихията на невероятните хрумвания на McQueen, но и за изключителното използване на висококачествения ръчен труд, пример за което е този модел ярко-червена рокля от купринено кадифе с хусарска яка. За богато избродираното деколте и украсата на яката с златна нишка са били нужни 150 часа на прочутия бродировач Роули. Дизайнерската статистика сочи, че пък над 60 часа са отишли по фината изработка на дантелата на ажуреното кожено на метало. Висшата мода за това е и висша, защото облеклата са направени от най-скъпите материали, с най-добрата окраса и от най-виртуозните изпълнители. Очаквайте в едно от следващите ни предавания пълния запис на ревюто «Висша мода» на Александър McQueen за Givenchy. Надяваме се, че видяното до тук в днешния ни моден калейдоскоп ви е предоставило чудесната възможност и за естетическа ориентация, и за качествен избор, и за спонтанна наслада. Дано коктейлът от цветове, допълнения, силуети и украси да ви е харесал. Това беше за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за вниманието и всичко най-хубаво, скъпи зрители! Предаването бе излъчено с любезното съдействие на фирма SoftStock, изключителен представител на Бакарди за България.